Тодор Славов и навигатором Георги Стойков триумфираха в Рали Варна, първи кръг от националния шампионат. Местният любимец изкова победата във втория ден на надпреварата в успорвана битка с екипажа Игнати Саев Милен Илиев, който остана на по-малко от 3 секунди от първото място. Трети са Йордан Атанасов и Димитър Спасов. Първият етап за Дани беше прекратен заради катастрофа на Стоян Добрев и Красимир Кръстев, след която навигаторът бе прият в болница с пукнат прешлен, но без опасност за живота.